какво става, хора? Днеска отиваме на кулата с течката. И да, ще видим какво ще направим. Надявам съм се на бара въгъла на снимали. Пък ако не съм, няма го качвам. Ай, малко и кално, ама ще го караме на молитви. Чай загря с притой. Искам да ми кажеш къде я спирам. Еми, че... Ако искаш някъде. Не знам, аз ще карам обаче много бавно, да знаеш. То няма да и готвим даже много да се кара. Добре, къде да спирам? Не знам. Ти GoPro много ли надолу снима? Да. Ете. Ай! Къде спирам? Ми... Ай, хора, първо пускай. Под плочата. Почето? Къде? Ми под плочата. Айде първо, пускай ни без аварийно. Майко, много сълъзга, човек, много сълъзга. Май. Мали! Сълъзга тука. Ай, не мога да закоча. Добре. Сега съм ги забрал тези слини тук. Чай, де беше та слиния, бе? Чай. Да заварим? Ай, да заварим. Ай сега. Опцак. Много да става, човек, днес не го очаквах това. Някак. Не, смених кумите. Ули! Маля много под нас. И той тежката избяга, човек, аз тук се завлача. Ули! Много мразя този участък от кулата, човек. Брат, гумата ми гърми, бе! Ай бе, заварино. Много ли стая имат ли? Наистина. Е, заварим. Ай бе, заварино. Следва малко гаден участък. Може да коловозите. Много сложно, брат. Нямам и маска и съм с половинка, нищо. Карай. Важнейше не ми то нещо. Само пия човек. Брат, аз и там горе видяли ли мината? Бях направил баси японския дрифт, че аз съм фръв директ. Я. Много лоша линия, много лоша. Така. Майко! Едно хръв. Моля да карайте. Ей го, почва най-гадното нещо от цялата кула.
Ако возите както се е мокри, аз тук ще си карам с 5. Карайте с маски, особено когато е кално. В момента едва виждам. Браво, е. О, цялата ми качулка е в кал, бе. Как стана той не мога да... Как стана това? Много и добра, брат. Гледай ми ръцете, човек, гледай. Готов? Абе, чакай, стой. Местя. Ари, бе! От тук надолу някъде да спирам ли? Май не. Ай, след преди чешмата ще спра. Татото Надявам се, чешмата. аре. Дай да варим. Ай, бе, заври. Оп, да пусна. Ай, давай. Ай, ти. Кстати, ти... Не става, гледай. Лапнах кал, бе, човек, стига, бе. Много калничко, много приятничко. Уле, бе. Тук става още по-кално и ужасно. Майко. Без да се накача, браво на мен. Аре, бе. Айде пак, бе. Какво става, бе? Учи. Ай, бе, Заварино. Правим второ пускане. Но пак сега завалявам много гадно, бе, брат. Има много вятър, надявам се да не се чува. Ако се чува, ще извинява, че се опитам да го оправя. Къде ще се вижда нищо. Малко са ми мокри ръцете, ма нищо ще спрем на почта. Много вали обаче. Това е проблем. Много вали, бе, човек. Ми проблем ще вали, ами ще са ми мокри ръцете. Тука ли беше? Тука беше. Гледай какво става. Оп. Аз в принципе земта си няма. Аз скоча на поча. Оп! Аре, Гоше! Пускай тия спирачки! Браво, Гоше! Ще го пускаш ли? Хубаво. Ай! Не мога да закочия. Много хубави линии взема.
Ай, тук е. Безаварийно. Чай ще губиш малко за воя. Ай, безаварийно. Виж как дрифче, гледай. Оле, аз човек. Да. Аз там дръпнах от някакъв корен. Нали сещаш? И там, баш като излъж на коловозът си има те нещо като вираж. Да. От някакви корен, брат, дръпнах силно на 5 метра и те му влях на оня вираж. Някак се посрах, защото ме лъзна и двете гуми. Добре, хайде да спускаме. Готов? Да. Хоба! Надявам се да не се лъзна, защото съм наклонена. Зос? Yes, bro. Нямам ли? Аз? Да. Аз? Да. Айде да варим. Без аварии. Айде пак тук. Айде, отиди. О! И си не мога да се откопчия. Това! Виж се надрах. Целия. Ще са ми мокри ръцете. Пак бе, човек. Добре. Оп, браво. Аз ще спреш така къде съм. Айде да вървим. Ай, последно опускане. Не е последно. Дайте и там. Нямам батерия на GoPro-то. Тъй че снимам колкото мога, защото имам 20%. Не знам дали ще стигне, даже да покрия да се пуснем. Тъй че колкото мога.
Айо, поп! Ой! Уле! Уоу! Ми Гоша мисля, че не сме кални. Мисля, че не сме кални. Мисля, че не сме кални. Не бе, не е като сме кални. Покажи колелото. Чай, той не е кално. Ох, то твой направо чисто. Ами го края май на клипа. А? Мисля, че не сме кални. Ти си го извадих от газа, човек. Ако сте изгледали клипа до края, напишете в коментарите, мисля, че не сме кални. О, да. Брат, ти си го валя. Аре хора, лайк, subscribe Какво си и... извадих от газа? Лайк, subscribe до следващия клип, то се е насрал. Ай, чао!